информатиката, век на комуникацията е между най-често срещани. Разбира се, не остава назад и управлението на минното производство, като 12 проблема, които настъпват при автоматизацията на управлението на минното производство. И с ваше разрешение ще се постарая да ги изложа накратко, подкрепени тук с не съвсем традиционни изразни средства. Аз също мога да пиша разни схеми и формули, но предпочитам този начин. Първият проблем, който се срещат разработчиците, това е, че рудникът представлява една сложна, специфична и добивна система, която се различава значително от останалите производствени системи. Имам предвид машиностроене, електрификация, енергетика, транспорт и така нататък. И ако ние не можем да осигурим тази обратна връзка, обикновено управлението е неефективно. Втория проблем, това е, че ние не управляваме рудникът, а управляваме неговия модел. Това тук се символизира от тази стена, която тук е пъти за така доста голям ужас на нашия герой. Четвърта, това е едно нещо, което залитат много хора. Това е така наречения склад, усреднителен склад, открит склад, резервен склад и прочее. Искам веднага да ви кажа, че склада както е решение, така и проблем, защото на практика той представлява втор рудник. И ако ние не можем да управляваме първия рудник, управлението на склада, колкото и да е голем, минимум изкупни работи, машината ще ви програмира един дълбок трап, защото за нея минимума това е отрицателно число, голямо отрицателно число, а голямото отрицателно число това е голям изкуп. Викът тук е по известната картина. Следващият проблем, това е проблема